Ремонтът на тунел Витиня на магистрала Хемос с дължина 1195 метра ще струва около 72 милиона лева. Почти колкото е цената на нов тунел, изчисляват журналисти от родните медии по статистика на Агенция Пътна инфраструктура. Реконструкцията му започна през месец юни 2016 година и се очаква да приключи до края на 2020 година. Ремонтите на тунелите и виадуктите по магистрала Хемос продължават вече повече от 7 години те предизвикват километрични задръствания. По време на дълги празнични дни шофьорите губят по няколко часа в тях. Ремонтните дейности се изпълняват от компанията Автомагистрали. От пътната агенция уверяват в прессъобщение, че държавната компания работи изключително мобилизирано по ремонта на тунел Витиня. Как обаче два месеца ремонт станаха 4 години? Причината обещаните два месеца да станат повече от 4 години е, че при започването на ремонтните дейности в тръбата са били открити множество пукнатини в облицовката и кухини, се казва съобщение на Агенция Пътна инфраструктура. За запълването им, за да се заздрави съоръжението са използвани над 2500 кубични метра бетон, Очаква се, когато е готова, ремонтираната тръба да е с нова облицовка, хидроизолация, отводнителна и дренажна система, асфалтова настилка, пожароизвестяване, вентилация, видеонаблюдение, светофарна уредба, осветление и система за светлинно водене, с които се осигуряват безопасност на пътуването и възможност за бърза реакция при инцидент. Общата реконструкция на тунел Витиня ще струва около 72 милиона лева. За сравнение строителството на двойно по-дългия тунел Железница на автомагистрала Струма струва 185 милиона лева. Припомняме, че той се изгражда с европейски средства.